И здравейте, дами и господа! Аз съм Турбо и днеска ще снимам Майнкрафт. Както знаете, моята поредица за това не спря, затова ще използваме, ще покажа, нали, една стенка. Не е много приятно, но става за аларма става, нали. Сега ще ви покажа. Така. Първо слагаме два ноутбука и отсреща тях, нали, оставате две блокчета и слагате тук едно дърво. Така. Не много да са така с един блок разстояние, за да може да стане. Оттам трябва да направите така. Чакайте за малко. Взимате редстон торч и слагате на така и така. И от другата страна пак същото го слагате. Така и така. Сега само да махна скъпаните монстери. И да. И като е свързано, свързвате го и отгоре правите така. Правите така, така, така. И правите така и после едно отзади. Така. Тя се рестартира и почва да свири. За да свири постоянно и да не забива, слагате още 2 или 3 напред. После взимате една блок и слагате една ръчка. Един блок и дърпате ръчката и то си работи. Ето вижте, ноутбук. Системата просто така прави, ще да работи. И да, това беше от мен. Аз бях Турбо, дано съм ви помогнал и довиждане.